Здравейте хора, днес ще правим палатка. Така, от тази палатка момичето я е отменило, затова ще използвам някои неща от миналото видео, защото няма смисъл да си хабя много нещата. Използвам същата кутия, защото няма смисъл да взимам друго. Така. Първата, тя си е поръчала 5 книги, 4 розови и 2 за най-добри приятелки. Ето тази е първата от предишното видео, която да, е много сладка. Тази ще слагам ето така сложим. Ето тази розовата, на което е написано името Кати. И другите две не са розови, защото нямах достатъчно маниста. Затова са ето такива. Тя е много сладка. Надявам се да ви харесат. Ето тази. И ето тази. Надявам се да и харесат тези кlikливи. И отново ето тези за първо път. Както вече знаете, аз съм сложила ето такова, за да са заедно. И сега ще ги опаковаме в ето това пликче на предишното видео. И ето, опаковах. И сега си поръчвам и ногти. Отивам да взема кутията с ногти. Ето ги ногтите взех ето тези, защото нямам изкуствени или тексти, така Кати ще си прави сама ногти. Какво да правя, друго положение няма. Така че сега ще взема 10 от тези и от тези. Малки, защото мините пръчета са малки и понеже ние вече преминахме, ще трябва да ги доставя в иконата, как ще трябва да ги опаковам много хубаво нещата, така че след малко се връщам да вземам ногтите, защото ще ми е къмно с една ръка. Ето ги ногтите. Да, супер много са, не ги пребих, ама нищо, да има повече. И сега ще ги сложа в пръчето, защото с една ръка няма да мога. Ето, и много заскъвам ще сложих в това пликче, защото другите ми, по-малките ми свършиха и сега подаръчетата отивам да взема кутиите с маниста. Ето ги подаръчетата, сега ще ги сложим в това пликче. Нещата са опаковани първо с тази кливничка. Слагаме я вътре. И пликчето е пълно. И сега ще затворя пликчето, ако мога с една ръка. Така да надълго. Съжалявам за излишните звукове, тя си гледа в другата стая филм, така че ето. И още нещо. Да, още нещо. За подарък ще й дам ето тази кутия, която е много яка и много хубава. За още ще й оставя ето тази кутия и ето тези неща, тук вече ги сложих в пликчето, плюс ето тази кутия, защото тя заслужава и наистина не плаща малко. Така че сега ще сложим и няколко стикерчета и палатката е готова.
малко ще я залепя, но няма да има видео, защото не искам да се лепскам пред вас. Ще я залепя с малко, за да не се отлепи. Ще я залепя много хубаво, докато стигне до места да не се изкъса. Да. Не знам защо казах аз. Не знам. Просто не знам какво говоря. Ето и кутията, което са нещата. Другата седмица ще я оставиме в иконта. А вие, ако искате поръчки, ми пишете на лично съобщение. Чао на всички!